Значи център на Евангелието, център на всичко това е Исус Христос. И ние трябва Него да го видим. Него да го видим разпнат за нас и възкръснал от смъртта. Да го търсим Него, да се приближаваме към Него, както казва Яков 4 глава. Приближавайте се при Бога и Бог ще се приближава при вас. Знаете ли, хората обичат да казват: еди кой си има дарба, еди кой си е силен човек. Но няма такова нещо. Ще ви кажа защо. Защото само един Бог е силен. Силата на християнина е в Бога. А ако ти имаш Бог в живота си, ще бъдеш силен. Това е толкова просто. Това ти трябва. На теб ти трябва да имаш Бог в живота си. Но не на приказка, а наистина. Тук нещата са важни. Не просто да говориш Словото, а да живееш Словото. Не просто да говориш Словото, а Словото да стане плът в теб. Йоан 1 глава 14 стих какво казва? И Словото стана плът. Когато Божието Слово стана плът, го нарекоха Исус. Преди това той не се е казвал Исус. Но когато Божието Слово дойде на земята и се роди от жена, тогава получи името Исус. Но Той е вечното Слово, вечния Логос, но стана плът и пребиваваше между нас. Това същото Слово има нужда да дойде в нас, да се храним богато с това Слово, да се изпълваме богато с това Слово и това Слово да стане плът в нас. Ставаш силен. Това Слово става кръв в тебе. Ставаш силен. Ето апостол Павел какво каза. Даже пише в едно от посланията си, казва: някои от вас казват, че посланията ми са силни, писмата ми са силни, но личното ми присъствие е слабо. Така. Защо? Защото те гледат външния човек. Те не гледат духа. Всеки един от нас има тези две природи. Едната е човешката, която е слаба. Апостол Павел я нарича пръстни съдове. Гледаш тялото на човека. Слаб, немощен. Тялото устарява и в един момент си заминава. Обаче казвам, в тези пръстни съдове, глинени съдове, вътре е изляно съкровище. Съкровището на Святия Дух. За да може да се види, че силата не е от човека. От човека няма сила. Но силата идва от Духът на Бога, който живее в човека. Така че ние живеем и имаме, на тази земя ходим, и има две природи. Едната е божествената. Новото създание, което Бог създаде в нас. Новият дух, който ни е дал. По образа на Христос, и от друга страна човешката природа. Този глинен съд. Трябва да се научим да следваме тази божествена природа, която Бог ни е дал. Трябва да се научим да действаме чрез помазанието на Святия Дух. Всяко нещо, което ти извършиш, чрез силата на Бога, всяко нещо, което идва от Бога, което идва чрез силата на Бога и е за Бога, то е приемливо. Но то трябва да дойде от Бога. Ние имаме нужда да служим, като приемаме от извора на живота. Имаме нужда да пием от извора на живота. Затова мнозина казват: нямам сила, нямам сила, не мога да издържам повече, не мога да издържам повече. Защо? Защото си носиш сам товара. Носиш сам товара.
Но какво казва Божието Слово 1 Петро 5:7? Всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас. Всяка ваша грижа. Ето ти една прекрасна молитва. Открих една много прекрасна молитва. Заставаш понякога в молитва и се чудиш, сега какво да му кажа на Бога? Дали да не му кажа вчерашната молитва? Да си издекламирам същата. Всеки ден една и съща. Не, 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 той не гледа така. Той иска като малко дете да дойдеш. Ако не дойдеш при него като малко детенце, не можеш да влезеш в Божието царство. Не можеш да влезеш в Неговото присъствие и сила. 1 Коринтини 4:20. Божието царство не е в думи, а в сила. Как ще влезеш вътре? Като детенце. Трябва като дете искрено, простичко, как да се помоля, брат? Какво да му кажа сега? Еми, каквото можеш на мен да ми кажеш, това му кажи и на него. Говори му, той те разбира. Вижте, Бог не е глупав, той те разбира. Ако пък не го разбираш него, кажи, Господи, не те разбирам. Говори ми така, че да те разбера. И започни да изграждаш тия взаимоотношения с него. Да се влиза дълбоко в връзка, взаимоотношения. И в тази молитва му кажи всичките си проблеми и грижи. Знаеш ли, заставам в молитва, обаче това ме безпокои, друго ме безпокои, трето, всичките тези неща ме безпокоят и ми пречат да вляза в молитвата. Но сега искам да ти ги дам. Ето давам ти. Ето давам ти този товар, давам ти другия товар, давам ти третия товар и докато му дадеш товарите, ще се разтовариш. Няма да ходиш с тая тежка раница върху себе си, а ще ти улекне. Защото той е единствения, който не само може да чуе молитвата ти, но може и да отговори на нея. Много пъти, като имаме служби и хората идват на службата и очакват, че могат да получат нещо от човека. Вижте, ако вие не погледнете към Господа, няма да може да получите. Защото у човека няма сила. Силата е в Господа. Любете Господи, силу моя. И това, което казва Деяния на апостолите 1:8, ще приемете сила, като дойде върху вас Святия Дух. Къде е силата в Духа? Не в човека. Когато съсредоточиш вниманието си в човек, губиш. Но ако можеш да видиш невидимия на това място, оня, който не се вижда, но е по-реален от нас, оня, който не се вижда, но е обещал, че ако двама или трима са събрани в неговото име, той е сред тях, ако ние му позволиме той да се движи тук по редиците и да действа на сърцата и на телата на хората, ще видиме чудеса да се случват. Защото въпреки, че не го виждаме, той е. Вятъра не го виждаш, но вятъра е. Електричеството не го виждаш, но електричеството е. И Бог не го виждаш, но той е. И той е тук сред нас. Това, което трябва да направим, да отворим нашите сърца към Него. И да очакваме от Него. Защото вижте какво казва в Еремия 2:13. Моите хора, казва Господ, оставиха мене. Представете ли си за какво става въпрос? Ако ние, Божиите хора, оставим Бога, какво ни остава? Остава ли да ходим на църква? Обаче трябва повече от ходенето на църква. Ходене с Господа. Ходенето на църква е необходимо, но недостатъчно условие. Ходенето с Господа е задължително. Както Енох, 5 глава, 25 стих някъде на Битие, ходи с Господа. Ходи с Господа до такава степен, че Господ го грабна. Представете си. Представете си Илия как ходи с Господа. Господ и него го грабна. Представете си Елисей как ходи с Господа. Можем ли да се научим да ходим със същия Господ?
Ама ние ако се научим да ходим с Господа, знаете ли какво се получава? Който ходи с мъдрите, ще стане мъдър, казва Библията. Ако ходиш с премъдрия Бог, какво ще стане? Ще станеш мъдър. Ако ходиш с силния Бог, какво ще стане? Ще станеш силен. Ако ходиш с святия Бог, ще станеш свят. С какъвто ходиш, такъв ставаш. Лошите другари покваряват добрите нрави. Ходете с добрия Господ и с ония, които ходят с Господа. Ако видиш, че някой ходи с Господа, ходи с него. Събирай се с правилните приятели. Събирай се с правилните хора. Не ония, които само ти налагат закони. Не ония, които само ти налагат буква. А онези, които с дух и с истина се покланят на Бога и ходят с Бога. И ще видите как ще започне църквата да расте и расте и в сила. Всеки един от нас има в себе си, който е приел кръщение в Святия Дух, има в себе си Духа на Бога. Същия Дух, който е бил в Исус, който е бил в апостолите. Представете ли си? Каква сила има в нас? Динамитна сила, взривна сила, да взривява делата на дявола. 1 Йоан 3:8 се казва: затова се яви Божият Син, да съсипе делата на дявола. На английски destroy, да разруши делата на дявола. Друг превод, да взриви делата на дявола. Исус върви и какво прави? Взривява делата на дявола. Гледайте Евангелието какво става. Където мине в синагогите, по улиците, взривява делата на дявола и освобождава пленниците. Пуска на свобода огнетените. Отваря очите на слепите. Изцелява болните. Това е нещо, което Исус е вършил и Той е същия. Вчера, днес и завинаги. Така че търсете Господа. Търсете да ходите в Неговото присъствие. Вижте в Йоан 15 глава, 4 и 5 стих, много интересно. Исус говори, Той говори за това, че Той е лозата, а ние сме пръчките. Лоза и пръчки. И казва, че отделени от лозата, отделени от лозата, пръчките не могат да дадат плод. Отделени от Христос, ние не можем да дадем плод. Не е в нашите усилия, в нашата сила, а в нашето пребъдване в Христос. И като разсъждавах за тази дума пребъдване, това означава да бъдеш. Бъдване значи да бъдеш, а пребъдване значи да бъдеш постоянно, нали? Постоянно. Както пръчката. Постоянно. Лозовата пръчка, за да дава плод, не отива 2 часа на ден само на лозата и после да си отиде. Така тя изсъхна. Тя трябва да е постоянно на лозата. Урока какъв е? Трябва да се научим постоянно да пребъдваме в Господа. Постоянно да пребъдваме, независимо къде си. Дали си на работното място, дали си на улицата, дали си в къщи, дали си в църквата, постоянно трябва да се научиш да пребъдваш в Неговото присъствие. Ставаш непобедим в духа. Пребъдване, Той казва, който пребъдва в мене, и моите думи пребъдват в него. Ако пребъдвате в мене и моите думи пребъдват във вас, искайте каквото и да пожелаете и ще ви бъде. Вижте едно обещание за отговорена молитва, но какво? Пребъдвайте, казва, в мене, в моето присъствие. И нека моите думи да пребъдат във вас. Тази книга, както казва Исус на Вие, да не се отдалечава от очите ви, но да размишлявате върху нея. Денем и нощ. Да внимавате да изпълнявате всичко, което е написано в нея. Тази книга трябва да ти бъде ежедневния хляб. Да се храниш, да преживиш, да преживиш, да преживиш, докато стане сок и сока да стане кръв. Тогава
Това е сила. Не просто информация в главата, не просто заучени стихове. Повече, нека книгата, нека Библията да стане за нас ежедневна храна, ежедневен хляб. Да храниш духът си. Някои хора казват, брат, много съм слаб, не знам защо. Ами, погледнете едно дете. Или едно, дори едно бебенце. Ако не се храни нормално, ако не се храни редовно, то отслабва. Разболява се, даже може да умре. Поради липса на добро хранене. Колко християни днес са болни или слаби поради липса на добра храна? Вземете и яжте това слово. Най-вече говоря за Новия Завет. Защото преди да разбереш стария, трябва да разбереш новия. Хранете се с Божието слово. Нека то да бъде храна за духа ти. И тогава ставаш силен. Защото силата е в Неговото слово и в Неговия дух. Забележете нещо. В Псалм 33:6 какво казва Бог? Казва се за Бога, че Бог създаде небесата, земята, небесата с своето слово. И с дъха на устата си цялото им множество. Тоест ангелите и така нататък. Забележете, че в това участваше както словото, много интересно, словото, кой е словото? Исус. Но също и това е словото. Исус е словото дошло в плът. Това е словото станало книга. Словото и духът на Бога. Словото и духа на Бога. Важно е и словото, важен е и духът. Можем да наблегнем на словото, да пренебрегнем духа. Можем да наблегнем на духа, да пренебрегнем словото. Но трябва и двете да държим. Ако искаме победа. Амин. Искам да ви кажа, защото има хора, които разбира се, винаги може да се стигне до някаква крайност в една посока или в друга посока. Когато някой получи освобождение, говоря за освобождение от демони или от нечисти духове, трябва да има в предвид, че това не е достатъчно. Това не е достатъчно. Трябва човек да се научи да пребъдва в Господа, да пребъдва в Словото. Защото Иисус обясни в Матей 12:43-45, че когато излезе нечистия дух, какво прави? Той иска да се върне обратно. Ти трябва да го спреш. Трябва да има защита. Трябва да имаш сила, за да го спреш. Освобождението не е ключ за всичко. То е необходимо, но не е достатъчно условие отново. Така че трябва да се изграждаме, да бъдем силни и здрави във вярата посредством Божието Слово. И отново ще се върна към това. Търсете Господа. И като намерите Господа, ще намерите Неговата сила. Търсете Неговото лице винаги. В Псалм 91 Давид отново казва: ето колко хора искат защита. Казват: абе брате, защо? Аз съм християнин, защо ми се случва това? Защо? Разбира се, има изпитание. Разбира се, че има изпитание. Разбира се, че минаваме през огън. Но нека да ви кажа едно друго нещо. Трябва да се научиш, и аз разбира се, нямам време сега да кажа всичко по този въпрос, как да живееш живот под защитата на кръвта на Исус. Живот под защитата на кръвта на Исус. Трябва да знаеш как да живееш. Защото кръвта на Исус ни защитава от всяко зло. Добре? Но ако погледнем 91 псалм, първи стих се казва: който живее под покрива на Всевишния, значи под покрива на Всевишния, това означава в един дом с Всевишния, с Бога да живееш. И вижте, казва се Всевишен, т.е. горе. Да живееш горе на небесата, докато си на земята да живееш на небесата. Който живее под покривалото на Всевишния, който живее в скришното място на Всевишния, той ще пребъдва под сянката, под защитата, под влиянието, под силата на Всемогъщия.
Виждате ли къде е ключа? Ако си в Бога, Той ще е в тебе и силата ще бъде в тебе. Това е ключа. Не просто този има дарба и вече това е. Или онзи е силен. Няма такова нещо. Дори апостол Павел е бил немощен човек. Но духът в него е бил силен. Ние трябва да наблягаме не на човешката сила, а да наблягаме на Божията сила. Както казва Захария 4:6, не чрез сила, не чрез мощ, а чрез духът ми казва Господ на силите. Така че нашата сила е къде? В духа на Бога, не в човека. Има много хора. Много хора, които добре могат да говорят, хора, които добре могат да действат, хора, които могат много неща да правят. Но това не е нещото, което Бог търси. Бог не търси способни хора. Той търси отдадени, предадени хора. И ако днес има някой, който да предаде напълно сърцето си на Господа, не просто да ви водя в една молитва и ти да повтаряш като папагал, че приемаш Исус Христос, обаче сърцето ти да е надалече. Не, не, не такава молитва. Защото това не е молитва, която има ефект. А ако повярваш със сърцето си и тогава изповядаш с устата си, тогава ще има резултат. Трябва да има вяра в това сърце. А не изповед без вяра. Изповед с вяра трябва да бъде. Покаяние с вяра. Покаяние на дело. Вяра на дело. Това е, което има сила и власт. И тогава, ако ти предадеш себе си, да предадеш сърцето си на Него, охо, какво може да стане? Господ търси, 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 търси хора, които да предадат себе си. Няма значение на колко години си. Може да си на 101 година. Стига да искаш да се отдадеш на Бога, пак ще те използва. И аз изпомнете пророчицата Ана. 7 години живяла с мъжа си от девството си. И след това 84 години била вдовица. Колко години стават? Към 110 години. Пророчицата Ана, Господ я използваше и тя постоянно беше в храма пост и молитва. На 110 години. Който мисли, че е стар, ето ви един случай с пророчицата Ана. Сметнете на колко години е била, след като 84 години е била вдовица. 7 години е живяла с мъжа си. Колко години станаха? 84, 7, 91 година. И тя трябва да се оженила поне на 16 години, нали сега, защото иначе ще е извън закона. И представете си колко години стават. 107 ли там, колко? 110 години. Така че насърчавам всички да се приближаваме към Господа. И Той ще се приближава към нас. И става едно невероятно приключение. Искам да ви кажа, за всяко нещо, което става, и дори тази вечер, тази сутрин, това, което ще стане, каквото Бог ще направи тук, нека да отдаваме с цялото си сърце, цялата слава на Господа. Той казва, аз съм Господ и славата си на друг няма да отдам. Няма да отдам на друг славата си. Така че да няма така да стават бели, да правиме, да си създаваме лошо един на друг и сами на себе си. Нека в цялата слава за всичко, което стане, да се отдава на Господа, защото така е справедливо, така е правилно, защото ви казвам истината. Никой човек не може една муха да изцели. Никой не може да го направи това. Ние можем да говорим хубаво, обаче не можем да изцеляваме, не можем да гоним демони, не можем да вършим чудеса. Това не е способност човешка. Това е нещо, което Бог върши. Той може да използва хора. Може и да не ги използва. Но може да използва хора, обаче този, който върши нещата, е Бог. Така че цялата слава трябва да бъде отдадена на Него. Цялата слава на Него, от цялото сърце. И сега днес, когато започнем да се молим, и когато започнем... Като започнем да се молим, нека да отправиме погледа си към Исус. Защото Той сега е тук и Той иска да направи добро на всеки един от вас. Знае всичките ви нужди. Всичките ви нужди знае и е готов да направи това. Просто трябва да му се довериме. Готови ли сме за това нещо? Нека дигнем ръка към Господа. Благодарим Ти за Твоето свято присъствие. Всемогъщи.
Боже, благодарим Ти в името на Твоят Син Исус. И сега, ако има някой измежду вас, който никога да не е призовавал името на Исус Христос, не говоря за Дева Мария или за някой друг светия или пророк, говоря за името на Исус Христос. Ако никой не е призовал името на Господ Исус Христос, сега искам да те водя в молитва. Ако някой има между вас, който е отпаднал от вярата си, може да си смъкнете ръцете. Ако някой от вас е отпаднал от вярата си, Господ днес хлопа на вратата на твоето сърце. Господ днес хлопа на вратата на твоето сърце и казва: ако чуеш гласът ми и отвориш, аз ще дойда при тебе и ще вечерям, ще общувам с тебе. И в момента чувствам върху себе си, че има такъв човек на това място. Чувствам любовта на Бога. Има някой, който се връща. Блудният син минал през кочината. Понякога кочината е добро училище, но не оставите завинаги там. Не се отчаивайте в кочината. Имате баща, можете да се върнете при него и той ще ви възстанови. Също ако има някой, който чувства, че живее в пустиня, все едно си в пустиня, Господи, имам нужда да ме съживиш. Имам нужда да ме възобновиш, да ме съживиш. И ти се моли с тази молитва. Ако има някой, който все се чувства недостоен, все чувства, че не заслужава спасението на Бога, чувстваш и нямаш увереност, че си спасен, и ти се моли с тази молитва, с която ще се молим сега. Тези, които никога не са призовавали Господа, тези, които са отпаднали от вярата, тези, които живеят в пустиня и тези, които нямат увереност в спасението си. Боже, аз те моля за тези хора, всички тези, които ще се молят сега, докосни ги, аз се съгласявам с тяхната молитва, Боже. Толкова е важно да премине всеки един от тъмнината в светлината. Толкова е важно да се спасяват човешките души, да ги избавиш, Господи, от огъня пъкъл и да ги водиш в Твоето царство. Аз те моля в името на Исус за спасение на души тази вечер. За спасение на души тази вечер. Кажи сега: всемогъщи Боже, в името на Исус, прости ми всеки грях. Аз идвам при Теб и си признавам и изповядвам греха си. Изми ме с кръвта на Исус. Аз приемам Исус за мой Спасител, за мой Господ. И вярвам, че Той е Сина на Бога. Той умря за моя грях. Беше погребан и възкръсна от смъртта. Господи Исусе, смили се за мен. Спаси ме. Дай ми вечен живот и ме направи ново създание. Аз ти благодаря с вяра и го приемам. Отдавам ти слава и хвала. Слава на Бога. Амин. Сега, ако има някой, който да го е направил с покаяно сърце и с вяра, някой, който не се е обръщал към Господа, сега се е извършил най-голямото чудо в твоя живот, наречено ново рождение. Както си дошъл на тази земя чрез раждане, така влизаш и в небесното царство чрез ново раждане. Само че тук си се родил чрез жена, а там се раждаш чрез Исус Христос. Слава да бъде на Бога. Нека да му благодариме. Благодариме ти, Господи Исусе. Ето, има църква тук, има пастири, виждам, че има много, просто прекрасно място, няма какво да кажа. Така че, ето, заповядайте и идвайте на църква. И нека Бог да ви пази и да ви благославя. Сега следващото нещо, което ще направим, започваме се молим за изцеление. Да ви кажа предварително, че по време на молитвата за изцеление някои хора могат да усетят определени неща. Можете да усетите определени неща и това е присъствието на Бога. Някой може да усети върху себе си горещина. Това е присъствието на Бога. Изтръпване, иглички, студенина може да усети друг човек.
Някой може да усети, че му става тежко, означава, че Господ те освобождава. И на дявола му става тежко. Разбирате ли? Така че не се безпокойте, не се плашете от нищо. Някой може дори да усети болка на определено място. Господ те изцелява. Така че просто ви предупреждавам за тези неща, да не се чудите, ако се случи такова нещо, може и да не се случи. Някой може да започне да кашля и други подобни работи, да не ги казвам всичките. Но не се притеснявайте за това. Освободете се. Освободете се. Спокойно. Да ви предупредя, че никой от вас няма да може да се изцели днес. Този, който може да ви изцели, е Исус Христос. И Той е изпратил Святия Дух тук сред нас, за да действа. Така че отпуснете се спокойно, седнете си на седалките спокойно и не се напъвайте да се изцелите. Оставете, нека Господ да ви изцелява. Защото като се опъваш ти да напъваш ти да се изцелиш, пречиш на Бога Той да изцели. До сега говорихме за това, че не човешката сила Божията, различни неща са, коренно различни неща са. Нека да позволиме на Господ Святия Дух тук да изцелява хората. Да ги освобождава всичко, от което ви имате нужда. Аз ще се моля с молитва и оставете Господ да ви изцелява. Ако почувствате нещо, някаква тежест или нещо, просто дишайте дълбоко, не се притеснявайте. Някои хора стоят така стегнати. Когато отиваш да плуваш в реката или в басейна или в морето, не се стягаш така, а се отпускаш. Ключът към плуването е отпускане. Ключът към действието на Святия Дух е да се отпуснеш. И да се довериш, това означава да се облегнеш. Както орелът се обляга върху вятъра, така ти се облегни върху Господа и Неговите обещания сега. Да ви напомня обещанията. Господ е казал в Исаия 53 от 3 до 5, в Матей 8 глава 16-17 стих, нали? Исус изцели всичките болни там, изгони много бесове, за да се сбъдне реченото чрез пророк Исаия в 53 глава 3 до 5 стих. Той взе на себе си нашите немощи, понесе нашите болести. Не само, че не можеш да се изцелиш, но дори изцелението е заплатено и включено в изкуплението още от преди 2000 години в делото на кръста. Така че билета ви е платен още тогава. Сметката е платена още тогава. Вие сега просто отивате и си я взимате. Все едно някой ви дава билет да отидете, нали, или куверт, или как да го нарека, да отидете на ресторант да се наедете. Или ви дава купон. Или каквото и да е. Отиваш, някой вече е платил. Ти кажеш, то е безплатно. За тебе, слава на Бога, безплатно. Обаче за него не е безплатно. Той плати с всичко. Така че вярвайте в него. Той плати всичко за нас. Това включва както спасението на душата, така включва и изцелението на тялото ти. Вижте Псалм 103. Какво казва? Той е който прощава колко беззакония? Всичките ти беззакония. И Той е който изцелява колко? Всичките ти болести. Това е духовната истина. И когато ние приемеме с вяра, тя става реалност в нас. Така че това, което трябва да стане, не за да имаме това приемане. Така. Освен това, помнете тези, които... Помнете също какво казва Галатяни 3:13-14. Исус ни изкупи от проклятието на закона. Изкупени сме не само от болестите, не само от греховете, но и от проклятието. Като стана проклет, стана проклятие за нас на кръста. Защото е писано проклет всеки, който виси на дърво. Дървен кръст, не златен. Проклет всеки, който виси на дърво, за да може благословението дадено на Аврам да дойде върху нас езичниците и чрез вяра да приеме обещания дух. Така че виждате, че Той понесе и проклятието ни на кръст. Ако някой е под проклятие, имаме законно основание да бъдем свободни от това. Няма никаква пречка за това. Просто Христос ни го е подарил. Амин.
И така, започваме сега с молитвата. Кажете, Господи, идвам при Теб, като мой изцелител, освободител, благословител. Ти си този, който ми дава живот. Изцели ме днес, Господи Исусе. Изцели ме от всяка болест. Аз отхвърлям болестите. Отхвърлям немощите. Отхвърлям всеки нечист дух и всяко проклятие. Отхвърлям всяко нещо, направено срещу мен. Чародейство, клетви, магии, каквото и да е направено. Отхвърлям го. И отхвърлям всеки завет, който е небогоугоден, направен в моя род. В името на Исус. Имам завет с всемогъщия Бог. Чрез кръвта на Исус. Благодаря ти, Боже. Сега те моля, изцели ме. Сине Давидов, смили се за мен. Изцели ме. Моля те. Аз се покаявам от всеки грях. И го изповядвам. Изповядайте, ако има някой грях, който ви тежи, го кажете сега на Бога. Святия Дух ще ви го припомни. Изповядай греха пред Бога. Прости ми греха Божи. И сега с решение на волята си аз прощавам на всеки, който ми е направил зло. Особено на този, който ми е направил най-голямото зло. Сега кажете името на човека или на хората, които са ви сторили най-голямо зло и на които ви е трудно да простите. Които не искате ни да ги видите, ни да ги чуете. Сега е момента. Защото Господ е казал, ако вие прощавате на вашите длъжници, небесният ви Отец ще прости вашите престъпления. Кажи името на човека, дори друг път да си го правил. Кажи го в името на Исус Господи, аз се съгласявам с братята и сестрите и те моля наистина да им дадеш сила за прошка. Дай дух на прощение, Господи, изчисти от всеки грях, от всяка нечистота, всяка бариера за изцеление и освобождение. Изчисти ги хората в името на Исус. Покри всеки един с кръвта на Божието агне. Покри всеки един с кръвта на Божието агне. Халелуя. Благодаря ти, Господи. Слава на Тебе, Боже. Служи ръка на болното си място. И назови болестите, които ти имаш, и им заповядай в името на Исус да се махнат от тебе. Не само се помолихме на Бог да ви изцели, но кажи ти на самата болест. Имаш власт в името на Исус. Каквото вържиш, ще бъде вързано. Каквото развържиш, развързано. Имаш право планини да местиш с вяра. Марк 11 глава, 22-24 стих. Кажи в името на Исус Христос от Назарет ти заповядвам на тебе болест в моето тяло вън от мен. Заповядвам на болестта вън от мен в името на Исус. Заповядвам на немощта вън от мен, заповядвам на духа вън от мен. Ако има някакъв дух, който те тормози, заповядай го да напусне в името на Исус. Назови го по име. Благодаря ти, святи Боже. Халелуя. Съгласявам се с братята и с сестрите. Колко хубаво би било, ако имаше един синтезатор, така некога. Лекичко. Така, благодаря. Форба баши кала на мантефер биберете. Шеби кабара форба мантефер. В мощното име на Исус се молим.
Благодаря ти, Господи. Благодаря ти. Дигни ръце към Господа и му благодари. Кажи му, аз ти благодаря за твоето изцеление. С раните на Исус, аз съм изцелен. Ти взе на себе си моите немощи. Понесе моите болести. С твоите рани аз съм изцелен. Отдавам ти слава, Господи Исусе, продължавай да действаш, да действаш в тялото ми, в душата ми и в духът ми. Моля те, в името на Исус. Алелуя. Сега, скъпи приятели, аз ще се моля за вас. Ще се моля за вас. Вие просто трябва да сте вътрешно съгласни. Не просто едва ли, може би, вътрешно съгласни и вътре в сърцето си да казвате амин и с устата си дори да казвате амин. Да бъдете амин, да сте съгласни, защото Матей 18 глава, 18 стих казва, каквото вържеме, ще бъде вързано. Каквото развържеме, ще бъде развързано. 19 стих казва, ако двама от вас, ето аз и ти, двама човек, ако двама от вас се съгласят да му просят нещо, ще им бъде дадено. Даже сега Господ ми напомня друго нещо. Хвани съседа си за ръката и се съгласете заедно. Съгласете се заедно и искайте. Искайте изцеление. Искайте освобождение. Съгласи се със съседа си. В името на Исус и аз се съгласявам с вас. Молете се. Молете се. Молете се един за друг. Казва Библията, молете се един за друг, за да оздравеете. Защото Исус ви изцелява. Даже няма нужда аз да ви полагам ръката. Нека Той да положи ръцете си върху вас. Нека Той да ви докосне сега, чрез Духа си. Както пише, че изпраща Словото си и ви изцелява. Нека да ви докосне със Своето Слово. И ви изцелява и ви отървава от ямите, в които лежите. Изпраща Словото си. Изпрати Словото си, Господи. И докосни ги. И ти го изпрати Твоето Слово. Исус преди 2000 години. Но аз сега те моля да изпратиш Твоето Слово да ги изцели в името на Исус. Присъствието на Бога е тук и Той действа в телата ви. Вече има хора, които започват да получават изцеление. Вече има хора, които започват да получават изцеление. Отвори сърцето си и слушай с духа си. Слава на Тебе, Господи. Благодаря Ти. Сега пуснете си ръцете. Кажи в името на Исус. Всяка верига в моя живот да бъде разрушена. Всяка верига на болест, всяка верига от сатана, да бъде разрушена в моя живот. Всяка верига в моето семейство да бъде разрушена в името на Исус. Всяка верига върху моите деца да бъде разрушена в името на Исус. Господи, спаси децата ни! Господи Исусе, спаси децата ни! Ние се съгласяваме и искаме децата да бъдат спасени. Алелуя! Алелуя! Прекрасно, прекрасно, прекрасно! Сега започвам да се моля за вас. Сложете пак ръце на болното място. В мощното име на Исус Христос, който е Господ, Спасител, Изцелител, Освободител, Благословител. Той е животът и възкресението. Нека възкресенската сила на Святия Дух да слезне върху тия хора, Господи. Нека Твоя Дух да слезне. Нека Твоя Дух да слезне върху тях. Ела, Святи Души, движи се върху тях. Действай върху тях. Ела, защото ако Ти не го направиш, какво да правим ние? Моля Те, Ти да дойдеш и Ти да докосваш телата и да освобождаваш и да изцеляваш. Ела, Святи Души, в името на Исус. Покрий ги със Святата кръв и освобождавай, изцелявай тези хора. И сега в името на Исус Христос от Назарет, Боже, аз те моля Ти да ги докоснеш и обещаваме да дадеме цялата слава на Тебе. Обещаваме да дадеме цялата хвала на Тебе. На Тебе цялата слава, на Тебе цялата хвала за всичко, което Ти днеска вършиш и ще извършиш на това място. В името на Исус връзваме силите на тъмнината, на болести, на немощи и заповядваме болести и немощи вън от телата на хората. В името на Исус от Назарет. Заповядваме на всяка болест и немощ в главата на хората. В главите, служете тези, които имате проблеми с главите си. В името на Исус има хора, които имат, доста хора, които имат проблем с главите си. В името на Исус освободи ги, Боже, от главоболие,
от безсъние, от натрапчиви мисли. Освободи ги в името на Исус Христос от съмнения, колебания, от чародейства, от чародейства, от контрол, манипулация. Освободи ги в името на Исус. Заповядаме на всяка болест и всеки дух, който ги тормози, вън, вън, вън от главите им. В мощното име на Исуса Христа. Главоболието да напусне, безсънието да напусне. Господ дава сън на възлюбения си. Господ дава сън на възлюбения си. В името на Исус да спите спокойно. Нека огънят на Святия Дух да слезе върху вас. Всяка болест и немощ в главата заповядам да напусне в мощното име на Исус Христос. Има контрол върху някой. Контрол и манипулация да се разруши в името на Исус и бъдете свободни. Отдаваме ти слава и хвала, Святи Боже. Сега в името на Исус заповядаме на всяка болест на очите. Сложете ръце на очите. Глаукома, смъмреме. Глаукомата, смъмреме в името на Исус. Късогледство, далекогледство, слепота, смъмреме. Астигматизъм, далтонизъм, перде. В името на Исус всичко това да изчезне в мощното име на Исус. Заповядаме всяка болест и немощ на очите и слепота да напусне очите в името на Исус. И нека кажем амин на това нещо. Даваме ти слава, Святи Боже, халелуя, благодаря ти. Бъдете изцелени, очите да бъдат изцелени, главите ви да бъдат изцелени в името на Исус. Сложете ръце на ушите си в името на Исус. Глухота заповяваме да напусне, всяко възпаление и инфекция в ушите. Смъмреме и заповяваме да напусне, заповяваме на ушите да се отпушат в името на Исус, да се отворят и да чуват в мощното име на Исус Христос. Да чуват в името на Исуса Христа. Центъра на равновесието да бъде изцелен и освободен. Огънят ти да слезне, Господи. Някой има проблем с центъра на равновесието. Ти ли си с проблем? Сложи ръка на главата си, ни на ушите си. В името на Исус заповядаме центъра на равновесието да бъде освободен и изцелен. В мощното име на Исус, нека огъня Святия Дух да слезе върху нея и върху всеки друг, който има такъв проблем. Благодаря ти, Господи. Сега започваме за щитовидната жлеза и другите жлези. Сложете си ръка. Има някои, които имат базенова болест и там други болести на щитовидната жлеза. В името на Исус, Господи, изцели щитовидните жлези. Освободи ги. Ако трябва творческо чудо да прави, за да има там щитовидна жлеза, където е няма, където е отнета, където е оперирана, възстановяване на щитовидните жлези, възстановяване, възкресенската сила на Святия Дух. И заповядваме в името на Исус Христос всяка немощ и болест да напусне щитовидната жлеза и да произвежда нормално количество хормони. И също така всички останали жлези да действат нормално. Сложете си ръце по местата, заповядваме на жлезите да действат нормално в името на Исус Христос от Назарет и да бъдат изцелени. Отдаваме ти слава и хвала, Господи. Отдаваме ти слава и хвала. Отдаваме ти слава и хвала. Сега в името на Исус костни проблеми. Кости, стави и гръбначен стълб. Кости, стави и гръбначен стълб. В името на Исус всяка болест и немощ на костите, ставите и гръбначния стълб вън от телата, бъдете изцелени. Бъдете изцелени, бъдете изцелени. Всякакви остеропороза, всякакви порози да напускат в името на Исуса Христа. И също така заповядваме в мощното име на Исус Христос гръбначния стълб да бъде изцелен, гръбнака да бъде изцелен, сколиоза и други болести на гръбнака да напуснат в името на Исуса Христа. Нека огънят на Святия Дух да мине през вашите кости, стави и през гръбначния стълб, да бъдат изцелени прешлени, дискове, да бъдат наместени, нерви, сухожилия, мускули, всичко това да си дойде на мястото в името на Исус, да бъдат изправени гръбначните стълбове и да бъдат изцелени. Гръбнака да бъде изцелен. Раздвижете си гръбначния стълб, ако имате проблем. Раздвижи гръбнака, ако имаш проблем в името на Исус. Така, китките. Ако имаш проблеми с китките, в името на Исус приемете изцеление на китките. Китките. Болката напуска, болката напуска. Раздвижи китките в името на Исус. Да напусне тая болка. Лактите в името на Исус. Лактите ви да бъдат освободени. Рамената. Има някои, които имат болка в рамената. Аз това вече го виждам, че има някои, които имат болки в рамената. Раздвижи рамото, раздвижи го. Раздвижи го в името на Исус. Приеми изцеление. Ставата да бъде изцелена. Благодаря ти, Господи Исусе, ставата да бъде изцелена. Хълбуците. Хълбуците.
да бъдат изцелени. В името на Исус, Господи, колена, раздвижете колената. Има доста хора с проблем в колената. Благодаря ти, Исус. Благодаря ти. Раздвижи коляното. Раздвижи го с вяра. Благодаря ти, Исус. Раздвижете си долу глезените. Слава на Исуса. Слава на Исуса. Изкълчване. Изкълчване, навяхване, щупване долу, да бъде изцелено и наместено в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Благодаря ти, Господи. Отдавам ти слава и хвала. Отдавам ти слава и хвала. Ревматизъм да напусне, заповядаме в името на Исус. Врата. Има хора с проблем във врата. Болка. Шипове. Шиповете да се стопят. Заповядайте на шиповете да се стопят. В името на Исус шиповете. Някои имат шипове в врата си. В името на Исус нека тия шипове да се стопят в мощното име на Исуса Христа и да бъдете освободени. Да бъдете освободени в името на Исус. Нека сега да преминем към тумори. Тумори, кисти, миоми. Сложете ръка на място, където има някакъв израстък. Било то киста, миома, тумор, каквото и да е. В името на Исус Христос да изсъхне, да се стопи и да не даде плод до века. От корен да изсъхне, да се стопи и да не даде плод до века. В името на Исус, всеки тумор, всяко туморно образование, киста, миома, дори рак, нека да изсъхнат от корен в името на Исус и да не дадат плод до века. Нека огънят и Святи Души да мине през тях. Огънят и да мине през тях. Огънят на Святи Дух да мине през тях. И да бъдат изцелени, Господи. Да бъдат изцелени. Да бъдат изцелени. В името на Исус. Бучка в гърдата смъмреме. Бучка в гърдата смъмреме. Образование. Образование в утробата. Женски проблеми. Женски проблеми, запушвания, проблеми с цикъла и други подобни. В името на Исус ги смъмряме, сложете ръка на отровата, да се отпуши каквото трябва да се отпуши. Ако има израстък там, нека да се стопи в името на Исуса Христа, всичко да се нормализира. Господ да ви благослови отровите и тези, които не могат да имат деца, нека Господ да ви даде деца в името на Исус. Господи, отвори отровите! Отвори отровите! Отвори отровите в името на Исус! Самота! Самота в името на Исус! Самота! Господи, освободи хората от самота! Първо, Боже, да бъдат в общение с Тебе и после да намерят правилния човек, с който да са в общение. В името на Исус, дигнете ръце! Има нужда. В духа се усеща, че има нужда. Има хора, които са самотни и викат за това. Викат! Искат си човека, искат обаче, Боже, аз искам човека, който ти пращаш. Човека, когото ти пращаш, не който дявол ще прати. Искаме правилен човек. Кажи, правилен човек от Бога искам. Не пратеник от дявола. Не желанието на плътта ми, а волята на Бога. Не желанието на плътта ми, а волята на Бога. В името на Исус. Правилният човек ми дай. За да не се впрягате несходно с невярващите. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Нека Твоят огън да бине върху хората. Харабаши карабате. Слава на Исуса да бъде. Слава на Исуса. Слава на Исуса. Слава на Исуса. Болести на кръвоносната система. Сега се молиме. Има болести на кръвоносната система. Левкемия, анемия и други подобни. Дори има изпин. Нека сега да се молим на Бога. Господи, изцелявай болести на кръвоносната система. Анемия изцелявай, Господи. Високо кръвно налягане изцелявай. Високо кръвно налягане. Нормализирай кръвното налягане на хората. В името на Господ Исус Христос се молим. Всяко дело на врага в кръвта да бъде разрушено. Нека кръвта да бъде възстановена, защото е писано, живота на тялото е в кръвта. Аз искам Твоя живот в кръвта. Твоя живот в кръвта. Твоя живот, живота, който е в кръвта на Христос, да влезе в нашата кръв. В името на Исус от Назарет, Ти благодариме, Господи. Отдаваме Ти слава и хвала. Болести на дихателната система. Слушайте ръце на дробовете и дишайте дълбоко. В името на Исус от Назарет, бронхит, астма и други болести на дробовете, вън от белите дробове.
дишите дълбоко. Вън от белите дробове. Астма. Бронхит. Алергия да напусне в името на Исус. Болести на гърлото. Вън от гърлото. Възпаление, инфекции в гърлото. Вън в името на Исус. Алергия да се махне. В името на Исус също синузит. Синузит, смъмряме. Синузита да се махне. Дишите през носа си, ако имате синузит. В името на Исус синузит да се махне. Заповядваме му в името на Господ Исус Христос и нека Твоят огън, Господи, да мине върху хората. Слава, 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 слава на Исуса. Благодариме Ти, Господи. Благодариме Ти за Твоите изцеления. Халелю. Нека дигнем ръце и да му благодариме на Господа. Слава на Исус. Сега някои неща за освобождение. В името на Исус депресия. Който има депресия, заповядваме да напусне депресия, отчаяние. Да напусне депресия, отчаяние, безизходица. Вън в името на Исус Христос от Назарет. Благодарим Ти, Господи. Освобождавай хората си. Освобождавай хората си. Освобождавай хората си. В мощното име на Исус Христос. Освободи и тези, които са мислили. Освободи всеки един, който е мислил или планирал самоубийство. Освободи умът, Господи, разруши тези окови в ума и освободи умът на всеки, който е мислил или планирал самоубийство. Ти дух на самоубийство, пусни Божиите хора. Нямаш право да си там. Непростителност, огорчение, вина да напуснат хората. Отхвърляне да се махне от хората в името на Исус. Отхвърляне и изоставяне. Хора, които са били насилени, особено жени, които са преживяли насилие, Господи, освободи ги в името на Исус с Твоята любов, с Твоята милост. Освободи ги. Изоставени и отхвърлени, Господи, освободи ги и ги дари с Твоята любов. Божията сила е върху вас, Божията любов е върху вас. Дигнете пак ръце към Господа и му благодарете и му дайте слава. Слава, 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 слава на Христа. Халелуя. Отдаваме Ти почет и слава, Господи. Отдаваме Ти почет и слава. Помнете, че на Него само отдаваме почет и слава. Сега ви моля, приятели, след като вече сме се молили, започнете да проверявате болката там ли е, болестта там ли е, напипай дали буцата е там все още, дали е същата големина или е намалява, или изобщо е изчезнала. Ако имаш болка в раното или в ставата или в гръбнака, раздвижи се да видиш. Ако имаш болка в крака, раздвижи се да видиш дали е там. Провери дали има изцеление. Така че просто има нужда от проверка, за да се види дали има изцеление. И после трябва цялата слава на Господа Исуса Христа да отдадеме. Нека дигнем ръце пак да, да отдадеме слава. Ние Ти отдаваме слава и хвала с вяра, Господи, в това, което Ти действаш. Дали на момента го правиш, дали като процес го правиш или по-късно ще го направиш. Ние Ти благодарим с вяра за изцеление, за освобождение, за благословение, за спасение в мощното име на Исус Христос от Назарет. Халелуя! Нека кажем слава на Исус! Слава на Исус! Слава на Исус! Халелуя! Нека да го казваме! Сега, брати и сестри, този, който е усетил силата на Бога върху себе си и усетил, че нещо е станало с него, нека да дигне ръка да видя. Така, който е получил изцеление или започнало изцеление, нека да стане и да дойде, ето тук отпред, да заповяда, за да чуеме свидетелство. Заповядай. Заповядай да чуеме свидетелство. Слава на Бога. През това време леко, тихо можем да имаме хваление. Да. Слава на Бога. Кажи, сестра, какво стана с тебе? Искаш да оздравееш бързо. Нека насочим ръцете си към нея. Господи, дай на тази, на това момиче да оздравее бързо в името на Исус Христос и освободи. Тя има нужда от освобождение. Нека Твоята сила да слезне върху нея и да я освободиш в името на Исус. Ще трябва някой мъж тук обаче да дойде. Да, брате, че благодаря Ти, Господи. А, така, а, така. Дигни ръце към Господа, кажи, Господи Исус, освободи. Него, него гледай, не мене. А, не мене, него. В името на Исус. Алелуя.
моли на Светия Дух да дойде върху теб. Не ме гледай мене, не го гледай. Не. И не го виждаш, но той те вижда. Чувстваш ли присъствието? Цялата трепереш, нали? Слава Богу. Виши го Бог. Исуса, освободи ме, Господи. Слава Ти, Господи. Силата му, къде ме чувстваш? Къде чувстваш тежест в себе си? Главата ти е тежестта. Освободи главата, Господи. Господ и започва да я освобождава. Въпросът е, че за нея има нужда от повече време за служение. Затова по-добре седи на мястото. Седи моето момиче на мястото. И нека да дойдат да види какво става. Слава на Бога. Кажи се, какво става с него.